Харесал си имот, цената те устройва и бързаш към сделка. Ето две неща, които да вкараш в предварителния договор, ако финансирането ще бъде с ипотечен кредит. Първо, достатъчен срок за договаряне на заема. Стандартното време, което банките изискват, е 45 дни. Но ние съветваме клиентите, когато могат, да договарят 2 месеца до усвояване на сделката. Никой в твоя екип няма да чака този срок. Шансът е, че ще вземеш финансирането много по-бързо. Но точно защото сме виждали всичко, в никакъв случай не се вкарвай в ситуация да поемаш ангажимент за бързо финансиране, което в този случай дори не зависи от теб, а от сроковете на банката. И после трябва да обясняваш защо не можеш да се справиш. Второто важно нещо е срокът да тече от момента, в който са набавени всички документи от продавача. Това е важно, защото сме имали ситуации, в които срокът в договора е достатъчен, но документите идват 2 дни преди изтичането му. Нормално банката не може да реагира за това време и от нищото се оказваш в неизпълнение. Москитали БГ, ако ти предстои покупка на имот, запиши час за безплатна консултация с човек от нашия екип. Линкът ще намериш в детайлите на профила.